Ще направиме купона с целутата глава. DJ, стоп!
Влизам като Жан-Клод, парти като Банкок. Чуваш ли ме Ван Гог? Малки, големи, бели, черни. Всички сме бели, зелени, червени. Балове сме нон-стоп, после лайфа хот-стоп. Лимузини, хайлайт, после викам drink and drive. Сега е момента да почнем да броиме. С оркестър чар ние да се веселиме. 5, 6, 7, 8. С всички екстри да се заредиме. 9, 10, 11. И нека заедно да изкрещиме. 12. Диджей Цец и Удата Глава и оркестър чар представят най-добрия абитуриентски бал. 20, 21. За най-добрите абитуриенти. Заедно
Ipsa Cibuda Teglava i Orkestar Čar predstavljat najdobrije abiturajski bal 20-21 za najdobrije abiturenti. Чарни!